Контур Глобал последните три месеца нямат едно левче спуснато към мините. А те имат най-големите задължения. С ЕС, с големи мъки получаваме някакви приходи, но там са добронамерени и има комуникация с тяхното ръководство. Докато с Контур Глобал комуникацията е само дайте въглища. И ние им даваме въглища. А когато разплатете въглища, нямаме пари, чакаме, нека да се разплатят и тогава ние към вас. Знаете какво се прави за това разплащане? И въпреки всичко, нашето притеснение на менеджерския екип е, че това разплащане няма да стане средата на август, от средата на август вече мина. Няма избрана банка и поради тая причина ни поехме една инициатива, проучихме пазара, по-точно проучихме банките и се оказа, че единствената банка на този етап, която може по най-бързия начин да ни дадат някакви средства или един кредит, това е Българска банка за развитие. И тези 50 милиона лева, те ще бъдат целево насочени единствено към погасение задълженията към държавата и към фирмите. Един лев няма да отиде за заплати, премии или други такива социални политики. И аз очаквам тук не по-късно от един месец това разплащане да стане, за да може да съживим и икономиката в региона, тъй като 90% от фирмите, които работят с нас, са от нашия регион. И това го правим, ви казвам, в интерес на дружеството, за да можем да подготвим трите рудника за есенно-зимния сезон. Тъй като все още считаме, че с помощта на нашите колеги от рудниците, менеджерските екипи на трите клона, имаме сили и възможности, ако тия пари додат във фирмите, да успеем да подготвим рудниците за есенно-зимния сезон. Има спокойствие сред хората, работещи в комплекса. Те знаят, че няма проблеми да им осигурим аванси и заплати. Социалният диалог с синдикатите е много добър. Не случайно. Наскоро беше Пламен Димитров, оня ден беше Димитър Манолов тук на отчетно-изборната конференция на подкрепа. Провели сме доста разговори с тях. Добронамерени са към нас. Така че ако някъде чуете за стачки, то няма да идва от комплекса Марица-Исток.